Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в първи епизод на Wolfenstein 2, The New Colossus. Изключително съм ентусиазиран да ви приветствам в тази моя нова поредица, не за друго, а защото Wolfenstein винаги съм играл с огромно удоволствие. Игричка, която е супер покотевица, супер яка история, супер як екшен, супер яки моменти и просто е така, влизаме и млатиме, почиваме си мега на макс. Освен това, вижте тук, виж колко е странно между другото менюто. Това изглежда ли като на меню на игра, която е излиза в края на 2017? Освен това, тук нещо ще се случи след 11 дни, 20 часа и 9 минути. Какво ще бъде то? Не знам, ще разберем може би след 11 дни. Сега без да ви бавя повече, нека да се забъркаме в Wolfenstein 2, майка. Ето тази трябва да се ви почнем. Привият ни Wolfenstein. Значи това е продължението от Wolfenstein The New Order и те ни връщат малко, за да ни припомня. Ако не сте гледали Wolfenstein The New Order, моя канал може да убиете. Private Wyatt, good kid. General Deathhead is nearer to us now than he's been in years. We eliminate the general, we cut the head off. То изрод си го спомня, ни го пръснах. Его е. Help me make a choice. Is Luke to the one you would have me dissect? Thought I'd seen it all, but I've never seen true cruelty until now. Oh, be the same. Но, много ми е някаква носталгично. Спомням си предицата, преди няколко години играх. Защото след това те пуснаха The Old Blood, което беше един вид предистория. В таким раже трафи до закладу психиатричного. I think I see someone. Как се казваш това момиче? Аня! Дали ще види отново Аня? They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country. Пивахме си любовна история с нея. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Sehr schöne Arschzüge. The resistance fighters, where are they? BJ Blazkowicz. Caroline, you're alive. BJ Blazkowicz, майка! Да, shitting in a bed, Лили. Това беше тази, която беше парализирана. Но това не пречи да бъде супер батко. Помните ли тази? Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. I hope you find what you seek, my friend. My name is Bombate. William J. Bombate. Be safe out there. Да, ето та, ето та си като разбихме физиономе. Maxos! Mr. Max. Max doesn't like violence. Много ми става приятно, вършаме се назад. Mystical society. We invent things. The technology, the development. Das hier is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined. Take us back to Berlin, Blazkowicz. Send your old friend Frau Engel. Този мега якия костюм, с който ти запомнеш беше преразвърнен. You know what you have here, Captain? This is the Evers Hammer, the crown jewel of the Nazi U-Boat fleet. Get inside the compound, fast as you can. My death's head off the face of the earth. Death's head should have killed that man long ago. Got you standing. Пръснахме го и няма. Captain, we are in position. The nuclear cannon is armed. Permission to fire. Да, той остана само в тази сградата. Така се изстрелвайте, да, атомната бомба. И така свърши The New Order. И сега продължаваме оттам. Омага, наистина. Добре дошли, машини. Един ден преди официалния релиз на играта. За първи път в България. За първи път само единствено за No Thanks Army. За мен е огромно удоволствие. Нека да видим какво става тук. Молим да. Много би хапнал. Супичка. Go on, Captain, make a choice for me. С това, чакайте. Този го... So stubborn, Captain Blazkowicz. Чакайте да се спомня. Мисля, че този беше...
с нас. Да, да, значи този трябва да го сакрифайсне. Фъргъс беше. Така мисля, че... Така мисля, че играхме в... The New Order. А то това е... Чакайте се. Това е от самия край на... На The New Order. По-скоро, а blessing е това, че имаш приятели. Вижте как ги спасяват. Е, това е blessing, да. Е, това е blessing. Да имаш приятели, които те обичат. Които наистина мога да наречеш приятели. Това е, може би, най-скъпото нещо. А те са страхотен екип. И аз много се радвам, че отново ще се забъркаме. И няма как да умрем, матка. Иначе нямаше сега да седиме тук и да играем като малки крави. Let me show you something, Billy. My father told me if I ever had a son, I should give this to him. It is an engagement ring. It has been with our family for 8 generations. Can you imagine that, Billy? 8 поколения. It is what they call an heirloom. When you meet someone special, you will place this ring on her finger. It is worth a lot, this ring. Do not tell your father about this ring. He will take it. He does not know about it. You know how he is. Sophia! Mother, am I acquitted? Was I righteous and just? Good enough to witness the awe of heaven? Тук много дълбоко започваме. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh no. Mother, I'm going to hell. Пусто! Пол, бомбате! I'll have to cut most of his intestines out. Whatever it takes, Seth, please! Stay with us, Blazkowicz. You fight through this and I promise you everything will be all right. Kinderlach, bring me anyone... Ние си гледаме, докато то ми ръжи червата. You fucking do! Run the door up and line up over here and shake my fuck head on your box! Yeah, Marty, yeah! First! War! I need light! То ще кажа, моля да мърдам мишките. Sophia, he in there? No. Sophia, out of my way! He does not deserve this, you know he does not! Don't bullshit me, I saw him with her! He's young, he likes her, he does not know better. He knows goddamn well not to spend time with some dirty little nigger girl. I will not let you hurt my husband. Not anymore. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh, Sophia, every day I'm out there busting my ass. Tooth and nail, getting screwed out of my earnings left and right, humiliating myself just to keep the business alive. I saw them two together, Sophia, getting sweet with each other under the poplar tree. This cannot happen! I have worked too hard for too damn long to lose my reputation because my boy is sweet on some nigger. А майка му подкрепя това. Що ми иска и пръстена да му дава. Много ясно. Трябва да си широко скроен. Само си представям, че то ще удариш по беснея, разбирате. You should have shut down the business when my father told you to. You are behind in everything. 3 months behind in utility. All the money my father invested, you have lost. You are playing with fire, Sophia. What are you doing? I am not the man you want to mouth off to. And you are not the man I married. I married a man who would never let his family go hungry. So help me. I will not let you hurt my son. You shut your damn mouth, poor shut it for you.
Леле, брат. What is it with you damn Jews? Have all the answers, do you? Smart mouth, goddamn Jew. I married you, I figured your father would be an asset. But you just a damn millstone. Sticking your nose into my business instead of handling your own. If you can't raise a boy right, I'll do it for you. Get away! Arstrum! Абе, какъв е той? Вудре кучето! Жената! Моли аз! О! Ела, бе! You are so goddamn weak. They're gonna pick on you, they will break you, they will make you eat dirt. And what are you gonna do about it? You can't fight to save your life. Well, at least I can teach you how to take it. Slow your breathing, Blasco. Blasco, it's... Скандално детство. Big plans are in motion. The tides are turning. The Kreisau circle is rising. I will need you by my side. And we make our move. Тук съм. Ще ги пръснем. Това Аня ли е? Аня е бременна! Can you feel the kicking? Оооо! Няма как да не сме живи тук, че ги разцепя, бе! Какво се случва тук сега? Беси! Динър тайм! Yeah, yeah, good girl. Yes, Bessie, you such a good girl. You ain't going nowhere. Whimper all you want. Какво психопада? You got to make hard decisions. Ай, защо трябва толкова тежко? Аз съм се настроил супер позитивно, защото ще цъкаме Wolfenstein. The killed, the old and the weak are doomed. All manners of scum. And sickly minds and dirty bodies and cockroaches doing everything in their power to rob the white man of what he's earned. It's on us to straighten out the queer. It's on you. Finger on the trigger. То ще ни кара да убиеме кучето ли? That's right. Няма да убие кучето. Now, shoot her. Няма да убие кучето. Ти луди си. Аз няма да стрелям. Свършваме поредицата. Молим да застреляме главата на това. You are so feeble, just like your mother. Just remember, my boy. It will end better than it began. Мега бачицата е тука. Тук сме вече 61-а. Is that me? Какви си ти работи? Ти работи имаш по корема. The old and the weak are doomed. Тук сега какво става? Какво? The White Diamond Sharp Marker Highlights. Да, това ми е ясно. Press G to activate hint. Аз маневрирам с това ли, бе, брат? Валидната количка. Спокойно, аз съм много ясен. Мале! Oh, добре, бе, готов съм аз. Чакайте, че се пръсна тук. Кой е там? Кой е там? Че толкова ми си играе? Пичуе,
С инвалидна количка ще ви се сипа, разбирате ли? Дай го това тук. На къде отиваме? Тук си взимаме някакви патрони. Добре. Много е странно с тази количка. А как, А, добре. Викам как ще се качиме по тия стълби, само няма да се качваме по стълбите. Бласковиц, брат, ако не му трябва нищо. Бласковиц с инвалидни колички ги прави, особено по No Thanks Army, като е тук. А, имаме прозорец. Остана, бе! Ти се превърнаха в пръц. Опа, тук има ли 25 армор или няма? Чакай! Той каза да не мърдам. О, той каза стоп, Блесковиц. Фриз. Чакайте, час. Аз не го чух. В смисъл, чул го, но се знае какво ми е казал. По-късно. А, това е тук тази стая фактически. Това, което ги уби тия. Чакайте се. Стоп, Блесковиц! Фриз! Да, да, да. Аз викам, той е някакъв лош, идвам и го пръсвам. Чакайте се. Много се ухавам, да ти искам да стрелям. Идвам. Reach set. Оп. Be careful, the floor is very wet. Means the system is working. Смоко, брат. Means the system is working. То прави някакви, то е някакъв... Физика ли бе, брат? Аз пристигам. Къде си, в какво място се намираме? Two or three. I'll give them to you piece of track. Now, Mr. Blaskovich, I'm happy to see you awake. Where is she? Last time I saw her, she was with Caroline defending the cell platform elevator. Then point me in that direction, sir. Ingrid. You know how long you've been in bed? 5 months. Your body is broken. You understand? Your kidneys are failing. You might have difficulties to urinate, to use your schmeckle, to do many no other things. No time for this, just tell me. To use your schmeckle. Frau Engel. Coffee, she's been hunting for you. She's been moving heaven and earth, and today she found you. Nazis breached the U-boat. Many dead, I was separated from the others. I have to go. No. Hackman is them Chinese, I told you no. Set, help me find the... Sail platform elevator. You are such an action. Okay. Now there are many Nazis between here and the sail platform elevator, but I set several traps. I didn't have the time to activate them, but look at this. This is a map to show you where the traps are. Put them to good use for the fascists. Тихо се взривяват тук на това смешно. Okay, be careful. Try not to get killed if you don't mind. Off you. Брат. Мислиш ли? Мислиш ли? Фрау, you're hunting me. Got that backwards, lady. I'm hunting you. Я ли имам да го поставя? Caroline, wherever you are. Тега. You do what you have to do to keep everyone alive till I get there. Това тук сега трябва да го спреме. Цък. За да мога да минем, защото иначе ставаме на... се дремици. Тук ще нализаме. Това е много приятно да правя. Мога ли да тичам? Може, естествено. Само ще май сме натам. А ще моли? Не? Как? Също се сме натам.
Но тук ли трябва да пръжим? Какво стана сега? Това е крутото. Това просто ще пусне тия. Не ги стреляме по нещо. Аз нагоре не мога да се кача с количката. Аха-ха. А, не. А тука? А тука? Тук надолу не мога да слезе. Добре, какво става? Hold reach sail elevator. Това го спрям, това защото се представям, че ще мина през... И това всеки път ми свети, тук искам да го взема и не мога. Не ми са, къде е този сенсор? Тук само се въртиме в кръг, брат. Като задържиме гъй направо не ми показва къде. Гледе. Тук има някакви вестници. Добре, как слизам тука? То не мога... Или трябва да се качим от тук? Нещо забихме тук. Не се предвижваме от това. Ако това го... Нещо го взривим. Този сенсор е буквално на две крачки и не мога да стигнем до него. Какво се стана, бе, брат? Крадо взеха. Сигурно е, че тук нищо не мога. Не мога да слезна по някакъв начин, така ли? Не може. Добре, машина, какво правим? Защо така забиваме тук, изведнъж? Тия като ги пуснем тия капани, нищо не се промени. А това ми дава, че трябва да го аксеснем някъде тук, на 45 см. И ние не можем. Не мога да се качвам. Бре, защо става така? Искам да стрелям! Искам да стрелям. А тука как ми го показва? А тука ми показваш по-близко. Добре, да не би па да не... Не трябваше да се качваме ли? Слизаме. Няма как да слизаме. До дома, да? Само не сме дошли от тука, брат. Добре, бе, какво стана? Къде беше това място за сега? А това какво е? Нямам как да ви обясня какво беше това за сега. Обаче... Това не е дало, ще трябва отгоре да мина. А тук сега как се качим, извинявай. Само сърце. Най-вероятно ще трябва да си... Няма да е тук май. Я да видим другата страна. А то вече ни показва някакви две места на контролата. Тая врата е... Едва ли ще се отвори? Дай да пробвам да се трябва. Мога да слезнем от тук някъде отгоре. Дай бе. Мога ли вече да се качвам? Добре бе, какво стана тука? Добре. Добре. Ориентирахме се. Нещо съм... Аз съм толкова хайпнат, че нещо се разсея от цялата работа. Да, малко по-сериозно. Просто много ми се цъка. Искам да си убивам назите и да не го мисля. А това ако го стрелнем, го развалям. Ясно. Яко. Аз май не съм за насам, а? По-скоро за насам, а? Там ли сме?
Как ще го направим това с тази велета кличка? Кой скочи тук? Тук ме убиха с два пръца, бе. Не се представя. Искам само без напрежение. Ами не знам защо всичко, което ми се струва най-грешно. То се оказва най-правилно, не знам защо. Може би съм настроен в момента на някаква по-различна логика, но не се притесняй. Ще се настроиме на Wolfenstein логиката. Какво прави други? Това е много силно, бе! Викам, ай, убиваме го то, цик-цик. Всеки случай, а това е... Аха, все пак не си пуснахме някаква най-лесна пробус. Така че, нещата стават предизвикателни. Което е яко. Аз не му виждам главата, обаче приблизително мисля, че точно там е цел. А и виждам, че умират бързо, така че предполагам, че нещата се случат. И сега това... Тук мога ли да забутвам? Супер лесно ги убихме сега. А умряхме два пъти. Малко само пъти си. Ай си хвам. Шляк. Някъде отиваме. Аз направо си правя някакви мега разходки. Сме с някакво по-голямо оръжие. Или просто го фанахме това както трябва вече. Какви сте вие, изроди? О, и обратно се връщаме. Давай! Reversed. Up we go. Айде, брат. Ти, какво става? Брат, вече. Така... Стигаме ли дуя? Оп, екзит лево ли е, мак? Какъв е това, бе? Много ясно, мацка. Тук директно се едно влизаме в някакъв филм. Това състояние е тежест, смисъл, колкото и тегаво да звучи е прав. О, ще имат близнаци! Много яко! Not now, Kinderlach. If we survive, you'll have enough time for Schmuzerei. Now, let's get you outside. Onto the deck. Onto the deck. Hold on, William. Става. Всичко наред ли е тук, бе? Всички са тук, обаче. Каролайн ги разцепва. Loslassen! Loslassen!
Was ist das? Warum atmest du so schwer? Ich weiß nicht, Mutter. Weiter. Ah, das weißt du nicht. Bleib nicht wie ein Physiognomiker gestern am Freitag. Dieter, abführen zum Verhör. Ja, Mutter. Weiter dünn die Germanke. Du hast eine Leibesübung nicht gemacht und deine Regel nicht eingehalten. Vergib mir, Mutter. Ich habe gestern ein kleines Stück Kuchen gegessen, nur ein ganz kleines. Du dumme Kuh! Quick, wiske! Parchete torta! Und für deine Familie! Ja, dann nehme ich für mir. Was werden die Leute sagen, wenn du in eine Klinik für Fettsüchtige kommst? Generalstochter! Was für eine Schande! Los! Warte, ihr Alten! Das ist nicht mal eine Backpfanne wert! Секс ще е много откачено, обаче ни дават физиономията. Що това странно каме? Що и гледаме корема? Vasilanchka, what can we do? You're right here. We'll have to somehow release our U-boat once you're out there. I can't lose you. You're weak, William. You're in no shape to fight. I'll find a way. No thanks, army took. Штеги пръсна. Get him off, bro. You going to run us over with your little wheelchair? Ще им пръсна ме изроди. Дидай! Айгер Фордес. Да е стая. Гуд. Рунда ме да ръсто. Дуже фокетател! What a funny sight. The mastermind crawling around in her own filth. Moskovich, you're weak. What's left of me? I came for you. How you holding up, Caroline? Don't know how she found us. I fucked up somehow. She tracked us. Spoke, spoke. Не се притеснявай. I fucked everything up. Не се притеснявай. Ще ги... Правильно. You think... Но много голяма лудница е как прехвърля от играта в филм, филм, игра. Let me tell you. You're not. Only the degenerate rats of the slum admire you. The filthy dregs festering in the ghetto. Виж какво пак ще ти размажат цялата физиономия. This will change. Виждам, че си оправя, не се притеснявай. Който сме последен, сме най-добре. Нали знае? Чакай да видиш. Та ста братва, бе! Ти взем крак. Bow your head. Don't be silly. The resistance does not bow. Каролайн обаче е батка до... Мута! А тя, тя е дъщеря. Стай стил! Ich arbeite! Ich dachte, du würdest sie freilassen. Защо не ми превеждат немски? Befreie ihren Kopf von ihren Schultern. Aber du hast gesagt, dass du sie fest gesagt. Du machst deine Leibesübung und du verzichtest auf den Zucker. Und was haben meine Männer in deinem Zimmer gefunden?
gefunden, als ich durchsucht haben? Schokolade, Kekse, Limonade, Bonbons. Ну, як звучить немський? Шоколада, лимонади. Die du in dein Tagebuch geschrieben hast. Du willst sie befreien? Gut. Nimm. Nimm! Mach schon. Befrei ihren Kopf von ihren Schultern. Им чу, че тази жена по някакъв начин ще ни помогне. Защото вижте, че е някаква читава, не иска да прави такива. Просто виж какви готини чорапи има. Мисля, че всички това се взема. Не бе, аре стига, не Каролайн! Много ясно бе. Само не искам нищо да става с Каролайн. Leader of the Chrysom Circle. The criminal mastermind. Never give up, Blasco Ridge. Never give in to these people. Няма как да стане, споко. I think not. Ще ги пръсна. I think... You're just another... Че е пръсната, разбира ли? Просто, че толкова патрони няма да и се верва. Абе, да, защото толкова откачена. Аре стига, бе! Bitte hör auf, es reicht! Aus dem Weg! Nein! Постава тук! Дай! Дайте ми нещо, бе! О, ние ще влезнем в костюма! Как се активира сега този костюм? Сега да убиваме. Не ми стана криво за Каролайн, но тая няма смисъл да убиваме. О! Give me one good reason not to Caroline. Real slow, like I can help you. Няма да убиваме тази. I can give you information. Да, информация. I can tell you how to release your U-boat. Also, the escape pods over there. I know the codes to open them. Wait. How do we release our U-boat? The door that leads to the controller bay. The electromagnetic tractor arms. You can deactivate them from there, and that will release your U-boat. Mm-hmm. Can you open that door then? Yes. Аз и как ще тази ще ни помогне? Locate the controller bay and release our U-boat. I'm sorry about you. Shut up! Остава тук. Press space to jump and DR plus control for personal power slam.
Има някакво ново нещо в играта ли? Да, между другото, той не прави нищо нека. А това? С какво? Това как да го... Нищо не става. Ето как ще стане. Наци. Машини! Това ще бъде всичко за първи епизод на Wolfenstein 2 The New Colossus. Просто съм изключително ентусиазиран да се забъркаме много тежко. Няма да правим тейкдаун. Видяхме как забрави тейкдаун. Тук в тази игра не правят тейкдауни. Дивал 1-2 правих тейкдаун и тука... You copy. Before you go upstairs, please watch over our people while I get this done. Аха, аз събираме някакви бонуси. Добре, също, аз ви казвам, че свършва епизода и продължавам да игра. Машини, това ще бъде всичко за първи епизод на Wolfenstein 2. Долу и си игра, аз те лъжа пръсти игри, просто е много яко. Ако ви е харесал първият епизод, скажете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесал, ще се видим скоро във втория епизод на Wolfenstein 2 The New Colossus. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво.